Намираме се в село Устина. Тук сме за уикенда. Отседнали сме в вила Юстина. Ние няма какво особено много да правим тук. В принцип заниманията са каране на електрически велосипеди или пък АТВ-та около лозите. Тук доста вино се произвежда, но за сега ние само се разхождаме. Няма много какво да направим. Очакваме всеки момент да завали и се възползваме колкото може повече от хубавото време, докато още не ни е погнал дъжда. Но пък утре имаме пикник. Единствената дейност, която можем да направим тук е пикника. Така че сме си запазили за закуска на пикник. Лазаров ден и всички хора са навън. Много е приятно действително времето. Утре е цветница и се очертава да е още по-хубаво. Така че се надяваме един спокоен уикенд да прекараме тук. Но общото селцето е сравнително маничко, китно е, красиво е, но това са дейностите, които може да правите. То сега не се вижда обаче облака. Ето го. Облака определено идва към нас. Ние решихме да се върнем обратно към комплекса. Малко ще релаксираме, храносмиламе и обратно към ресторанта. Тук ще е супер лятото на барбекю зоната. Ще градено такова тия кръглите. Да. И огромно нещо. Най-сладкото обаче е, че от всякъде се чуват кокошчици, петли, някакви птички си чурликат и е много хубаво, наистина много приятно местенце за релакс. Всъщност лятото има и басейн. Сега в момента не работи и ако не се лъжа, тук правят и сватби също така. И вече официално заваля. Хубав пролетен дъжд. Точно на време се качихме. Точно на време, буквално по стълбите. Точно започна да вали. А горе изобщо не става за екопътеката. Става мъгла. Добре, вече не ме е яд. Дъжда спря и отново вече е подходяща за разходки. Така, сега вече като не съм толкова заспала и преяла и леко по-адекватна, мога да разкажа какво всъщност може да правите в село Устина. Като цяло ден-два са повече от достатъчни. Селото не е особено голямо, но пък е много приятно, особено през пролетта. Леко гьолче. Симпатично е така малко за разходка, за релакс. И има няколко основни неща, които може да правите тук, тъй като ние не сме ги правили, но все пак бяха ни препоръчани, но няма как. Едното от тях е да си направите поход до водопада. Особено през пролетта водопада е пълноводен, така че е много подходящо това време. Стига, разбира се, и температурите да позволяват и прогнозата, но като е слънчево е супер. Похода, доколкото знам и съм чувала от приятели, които са го минавали, не е особено труден. Лесничко се минава, все пак екипировката е добре дошла. Така че ето, има една екопътека и Параклис, Свети Георги, той също е доста популярен. Ако цъкнете в Maps, веднага ви излизате с едно от друго и общото се стига все по екопътеката и до Параклиса, и до водопада. Тук местността е много популярна, разбира се, и с виното, така че за почитателите на вино, винен туризъм може да се направи. Друго, което може да правите, ако не ви се ходи на екопътека, както вече ви споменах по-рано, тук може да си направите
като една турбиколка с АТВ-та или пък с електрически велосипеди. Отново с АТВ-та, доколкото знам, се обикалят Лозята, тук има доста и пак казвам, ако времето позволява, наистина е много красиво. А с електрическите велосипеди мисля, че може да обиколите цялото село. Друго нещо, което всъщност ние ще направим, това е може би единствената дейност, която можем да правим сега, е пикник. Тук към Вила Юстина има точно до комплекса, има и нещо като дегустационна, така казаха май, че се казва, в което може да си направите пикник. По принцип може да бъде навън, но разбира се, отново време трябва да позволява. Сега е малко по-дъждовен период, когато ние сме тук, така че ще го направим на закрито, но за това ще видим повече как ще протече. Сега малко разходка и после на вечеря. Просто през камерата не е същото. На живо е много по-впечатляващо, изключая ритмите отзад, които се чуват. Но е много яко. Пръсна ли? Така, да разгледаме цените. Салатките колко вървят от към 7 евро до най-скъпата е 10 евро. И са по 300 грама. Честно казано, днес на обяд, има и по 350. Днес на обяд предястията, взехме 2 предястия, бяха с много добър грамаж и много добро количество. Те са има по 10 евро, 6 евро има талиателите. Ние опитахме, не беше това. Опитахме езика, това 12 евро и това беше доста голямо, поради 250 грама бил езика. Според мен беше двойно. Беше много добра порция. Беше много парчета. Много, да. И другото, което си взехме, кое беше пататника. Не е тук. Тук. Пататник, 300 грама. Беше интересно поднесен, то е 7 евро. Останалите са пак така, между 6 и 10 евро вървят и предястията. А основните вървят от 11 до към 24 евро, като има различни видове меса и различни кътове, както и рибни предложения. Къде пише някъде, че тук се отглеждат рибата и месото? В имената от нашата ферма пише. Да, явно има доста ферми. Следите където е там пише. Да. Чакай се на предястия. Да, ето тук. Долу в описанието си. На няколко места срещнахме от нашата ферма и реално и за пикника, като ни звъннаха, ни казаха, че месото, което са ни подготвили, а то е много интересно, ще бъде от тяхната ферма. Аз взех дъгова пастърва с лимонов крем. Нещо беше? Лимонов сос и лимоново ризото. А Ивчо си взе пилешко сулвит. С какво беше? Искаш кебаба? Или отгоре си искаш кебаба? Искаш това отгоре и Канапел, сладък картоф. Но тюлето не знам. Според мен. А това? Какъв сос? Да не е пак лимонов Нищо сос. шафран беше, ама Не е също това. имаше шафран. Много вкусно. Цялото е много. Аз ще я питам от пилето. Да, от тук е сос.
това има и фотографии на него. И се стига свежда. Много вкусно. Само попадения. Добро утро! Днес имаме прекрасно, свежо утро. Днес е цветница, така че програмата за деня е следната. Оправяме се, пиваме кафенце, отиваме за върбички до местната църква и след това сме на пикник. Baby bum chic. Взехме си върбички. Сега трябва да си направим по едно венче. Едно вече да направим пак. Едно за мен, едно за теб. И после ще го съединим да си го сложим на врата. Накрая стигнахме до частта с пикника. Разведоха ни първо из винарната, показаха ни целият процес, това как се прави виното, всичките машини, избата. И сега сме в, как казаха залата? Енотека. В енотеката тук си съхраняват различни вина от всяка година, които са произвеждали. Сервираха ни българската салата в тяхното меню с хубаво домашно сиренце, чушка, краставичка и розов домат. После имаме основно, за което ни задоха, че са кюфтенца. Интересни са, чакаме да ги видим. И накрая имаме шоколадова торта. Към менюто имаме и вино, или една голяма бутилка, или две малки. Ние си избрахме две малки. Едното е Gewürztraminer, бяло вино от тяхната си изба. Другото, което решихме да пробваме сега, е сухо бяло вино. Забравих обаче точно какво беше. Sauvignon Blanc още нещо. Да, микс, Sauvignon Blanc, имаше още някакви други неща. Аз само го потуших. Но да, Ивчо го опитва. И имаме една бутилчица подарък, тъй като Ивчо харесва много и пенливи вина. Така че ни подариха и едно пенливо вино, което ще си го пинеш вкъщи. И с много маслоце вътре. Лека изненада. Вчера, когато ни звънаха да потвърдим менюто и да ни питат дали има някакви алергени, нещо с което трябва да се съобразят, ни подсказаха, че кюфтенцата ще бъдат от козе месо. Но сега, като ни ги сервираха, ни казаха, че са агнешки. Така че сега не знам кое от двете, сега ще ги тестваме и да видим. Ти пробва ли вече? Картофчето как е? Супер картоф. Порцията е много добре. Цяло всичко. По-скоро ще сяднеш. Ами да, някак си... Кой внимава? Ами стана ми на мен интересно, викам от козе, месо. И жената казвам спокойно, то не се усеща. Да не се защото не е концепта. Ще видим. Любопитно. Чакай да видим сега.
Много добре изглежда иначе. Стенцето е супер. Имаме и хлебче с много масло и добричка. Мале. Навсякъде, където прочетох, пикника беше описан като плодове с вино и сирена. И вчера ни звъннаха, бяха ни предупредили още като запазвахме, че заради времето няма да може да е сред природата. Обикновено май го правят в лузята. Предупредиха ни, че ще бъде вътре, на закрито. И вчера като ни звъннаха да потвърдим менюто и като казаха, че то е буквално 3-степенно меню, малко бях шаш. Обаче е много вкусно всичко. Просто и вчера каквото опитахме, и на обяд, и вечерта, и сега си личи просто, че продуктите са хубави, вкусът е различен.